И сега ще преминем към първия ни панел, който е така малко по-теоретично и статистически насочен, а именно за това, що е бедност. И ще започнем с госпожа Мария Желязкова и представянето на доклада от нейна страна Poverty Watch или наблюдаване на бедността за България за 2022 година. В този доклад, тази презентация ще представя накратко доклада за 2022 година за България, като част от това, което се нарича Poverty Watch, мониторинг на бедността, с която Европейската антибедност мрежа осъществява всяка година от 2020 с основни цели да наблюдава ключови тенденции и политики по отношение на бедността и социалното изключване в Европа, да повиши осведомеността относно приоритетните проблеми и да предложи конкретни препоръки. Всяка страна, участник в мрежата, представя доклад за състоянието в страната, прави се обобщаващ доклад от секретарията в Брюксел и той беше представен на 14-ти в четвъртък пред Европейския парламент в дискусия с депутатите от Европейския парламент. Основното предложение за 2022 година на Европейската антибедност мрежа е да се изработи препоръка на Европейския съвет за интегрирана и амбициозна стратегия за борба с бедността. Някои от нас настояваха да бъде директива, но се опитваме да сме умерени. Както казах, накратко ще представя доклада за България. На всички е известно, че според последните данни на Евростат, делът на лицата в риск от бедност или социално изключване в България е 31,7% през 2021. Това е втората най-висока стойност след Румъния и е резултат от динамиката на 3 различни подиндикатора, които съставят този комплексен индикатор. Затова е добре да ги разгледаме последователно. Първият индикатор – риск от бедност, който е официалната линия на бедност на Европейския съюз, т.е. дял от хората, които живеят с доход под 60% от еквивалентния медианен доход. Имаме тук динамиката 2007-2021 година. Виждаме малко напред, малко назад. Общо взето стабилно състояние на риска от бедност от влизането на България в Европейския съюз, което беше изпълнено с толкова много надежди. Този висок и повече или по-малко стабилен през годините коефициент на риск от бедност е забележителен. Той показва, че България не успя да използва годините на европейска интеграция, за да намали значително нивото на бедност, и нито продължителното пребиваване в средата на европейските социални политики, нито сравнително добрия икономически растеж в определен период не се оказаха достатъчни, за да бъде намалено високото и устойчиво ниво на бедност в страната. В това отношение страната изглежда непоправима и както се шегуват в нашата мрежа, даже и да имаме социално-икономическите показатели на Кувейт, състоянието на бедността вероятно ще е същото, защото основни фактори, формиращи нивото на бедност, остават неизменни и слабо се влияят от динамиката на икономическия растеж. Втория индикатор е свързан с тежки материални и социални лишения. Когато говорим за новия индикатор, тежки материални и социални лишения, България отново е втора след Румъния. Има траен спад от 2015, но и двете страни са на много голямо разстояние от средното за Европейския съюз, което е 6,3. Ако обаче се върнем към острата материална депривация, един индикатор на Европейския съюз, който дълго време беше използван, тогава България затминава и Румъния
и е 19,4 за 2020, най-висок в ЕСА, в който средното е 5,9%. В тази връзка можем да погледнем и един много важен индикатор, изключително неблагоприятен, преди повишаването на цените на енергоизточниците, преди многобройните задаващи се кризи, дял на хората, които не могат да поддържат домовете си достатъчно топли. 2021 година България, и тук е отличник, с най-висок дял на хората, които не могат да поддържат домовете си достатъчно топли. В тази графика мисля, че е важно да обърнем внимание и на нещо друго. Извън високите неблагоприятни стойности за България, да видим, че сред страните с високи стойности са Кипър, Гърция и Португалия. Едни страни с доста благоприятни климатични условия, защото когато говорим за зимата, нали, че не могат да поддържат домовете си достатъчно топли. Да видим и от другата страна. Швеция и Финландия с най-ниски стойности. Нямаше за 2021 година данни за Исландия и Норвегия, но ако погледнем тези за 2020, ще видим, че страните с най-нисък дял на хората, които не могат да отопляват домовете си, са тези страни с изключително студен климат. Швеция, Финландия, Норвегия, Исландия. Нещо друго е причина за това състояние на нещата. И третия индикатор, минавайки набързо, хора, живеещи в домакинства с много ниска интензивност на работа. Това е третия подиндикатор, който формира комплексния индикатор. Тук България е в средата, около средното за Европейския съюз. Това поставя под въпрос превърнатата в пропагандна теза за силната връзка между намаляване на бедността и трудовия пазар. Вероятно, има и други фактори, които въздействат. Иначе ситуацията в България би трябвало да е много по-благоприятна. Какви са тези други фактори? Ако погледнем, както гледаме данните за България, ако погледнем тези за Чехия, ще видим, че хора в риск от бедност или социално изключване, за разлика от 31% в България, са около 10% в Чехия. Тези в риск от бедност само, за разлика от 22%, 23% в България, са 8% в Чехия. По какво друго се отличава Чехия? Ние имаме сходна история, постсоциалистически развитие и така нататък. Отличава се по факта, че поддържа едни от най-ниските неравенства в Европейския съюз. Затова трябва да погледнем и неравенствата. Неравенство 80-20. Те показват малък спад през 2021 година, но това е връщане на нивото от 2015-2016. Няма особено движение. Както и в предишни години, неравенствата в България, страната с много висока степен на бедност, са най-високи сред страните в Европейския съюз. Да погледнем и други данни. Джини индекс. Джини индекс също бележи някакъв много слаб спад. А от 2017 страната има най-високия коефициент Джини индекс в Европейския съюз и на огромно разстояние от средното за Европа, което е около 10%. Това е Джини индекс след социалните трансфери. Да погледнем и този преди социалните трансфери, като има два вида данни. Пенсиите то са включени в социалните трансфери, то са изключени. Джини преди социалните трансфери, когато пенсиите са в социалните трансфери, страната България е след Швеция, Германия, Холандия и Гърция. Обаче Джини индекс след трансферите там е много по-нисък поради очевидна причина. Нормите за преразпределение и правилата за социално подпомагане в тези страни са съвсем различни. Вторичното преразпределение в България, което оформя и описва границите на социалната политика,
имат много малко общо с съвременните европейски правила за преразпределение. Същото се отнася и за първичното разпределение. Коефициента на Джини на първичното разпределение, на равнищата на заплащането, дистанциите в равнищата на заплащането е 43,9, най-високия в Европейския съюз. Тази стойност е с постоянно нарастване от 2012, с изключение на малък спад през 2020 в сравнение с 2019. Нещо повече, следващите 3 държави, Латвия, Ирландия и Испания, с над 5% пункта разлика от най-високата стойност в България. Тоест, както вторичното преразпределение, така и първичното разпределение има малко общо с съвременните европейски правила за разпределение. Това от време на време се споменава в публични презентации и медии. То също така е отбелязано като основна действие, като основен приоритет в Националната стратегия за намаляване на бедността и насърчаване на социалното включване 2030, която предвижда коефициента на Джини да достигне средното за Европейския съюз за 10 годишен период. Само че в цялата стратегия назад, когато се описват действията, които ще се предприемат, се връщаме към действията от предходните стратегии, които не са довели до нищо такова. Няма никакви конкретни мерки, които да покажат как ясно ще се случи това. Какво ще се промени. В тази връзка, друга част от доклада обсъжда очакванията на българските граждани и очакванията към политиките и реалността. Това са данни от 10-тия кръг на представителното европейско социално изследване, период юни-септември 2021. Според тези данни 5,7% от анкетираните посочват, че живеят комфортно с настоящите доходи. Но аз тук повече искам да обърна внимание на два други резултата от Европейското социално изследване, което, вероятно знаете, се провежда в 40 страни в цяла Европа. Не е ограничено до Европейския съюз. Тук имаме два въпроса. Едното са очакванията към демокрацията и друго е оценка на реалността. Очакванията към демокрацията, свързани с въпроса правителствата, трябва ли да защитават всички граждани от бедност? Както виждаме, има натрупване долу в отговорите на респондентите, според които това е изключително важно за демокрацията. На другия въпрос обаче, реално това прави ли се от правителствата? Натрупването е в горната скала. Изобщо не се прилага. Обобщено, 92,9 през юни месец 2021 от българските граждани смятат, че при демокрацията правителствата трябва да защитават гражданите от бедност. Само че 81,9% не виждат това в действителност да се случва. И делът на българските граждани, които смятат, че в действителност правителствата предпазват от бедност, е 8,2. Сходно е и състоянието по отношение на неравенствата. Очакванията към демокрацията на огромен брой хора са публичните политики да предприемат действия за намаляване на подоходните различия. Когато оценяват реалността обаче, огромен брой хора в България смятат, че няма такива мерки. 91% смятат, че трябва да намаляват публичните политики на равенството в доходите, 81% смятат, че такова нещо не се осъществява у нас. Тоест има един изключителен разрив между мненията, нагласите на огромна част от населението, на избирателите и провежданите политики от друга страна. Въпросът не е само до мащаба, но е свързан и с устойчивото продължително поддържане на такъв разрив, тъй като множество изследвания, включително и на антибедност мрежата, показват,
че гражданите и избирателите изразяват подобни виждания поне през последните 2 десетилетия. Няма обаче адекватни политически реакции спрямо очакванията на хората, което повдига въпроса за качеството на политическата демокрация, която често се нарича фасадна. И въпреки, че в отделни моменти се предприемат някакви мерки за стабилизиране, за подкрепа на отделни групи от населението, динамиката на бедността в страната поставя под съмнение ефективността на тези мерки. И ако говорим за последното редовно правителство, трябва да отбележим, че инфлацията през последната година вероятно вече е анулирала ефектите от последните социални мерки. В тази връзка са и отговорите на въпроса за преценка за политическата система. 78% смятат, че политическата система не позволява на хората да имат влияние върху политиката. Между впрочем, понеже това е последователна вълна на Европейското социално изследване, на въпроса могат ли респондентите да участват в решения, които се взимат свързани с тяхния живот, България е страната сред 40-те страни, не в Европейския съюз, в които има най-голям и в различните кръгове на това изследване, в които има най-голям дял от хора, които казват, че нямат никакъв шанс да участват в решения, които се взимат за тях. Тази слабост вероятно води и до масовото неучастие, масовия отказ от участие и в изборите, и заради отказа да се даде значимо доверие на която и да е отделна политическа сила. Основният извод от тази годишния Poverty Watch за България е, че в България устойчиво се поддържат причините за бедността. Слабости на механизмите за разпределение и преразпределение и високи нива на корупция, която не е точно корупция. Не е корупция в тесния смисъл на думата, защото тези правила на разпределение и преразпределение, тези публични политики, те са въведени, проникнали са в самата законова рамка и политиките и по известния механизъм изличат ползи нагоре за едно малцинство и разпръскват щетите за огромна група от граждани. Затова ние смятаме, че адекватните публични политики, ако искат сериозно да намаляват бедността, трябва да предприемат 2 основни неща. Първото е установяване на референтни минимални стандарти, така наречената издръжка на живот за различни типове домакинства. Втората е някакъв контрол върху неравенствата, някакво извличане на уроци, кои равнища на неравенства са социално полезни, проразвитийни и социално поносими, докъде трябва да стигнат. Искам да отбележа, че и двете неща не са сложен познавателен проблем. Има достатъчно разработени технологии, опит, има възможности за вземане на космоса. Създават се много сложни оръжейни комплекси. Установяването на референтни минимални стандарти и контрола върху неравенствата не е нещо, което предизвиква проблем. Ако има политическа воля, желание да се реструктурира обществото по полезен за него начин. Мотото на Европейската антибедност мрежа е, че прекратяването на бедността е политически избор. Бихме могли да допълним, че освен прекратяването и поддържането и нарастването на бедността е политически избор. Благодаря за вниманието.